Казвам се Валентин Димитров и съм тренер в Софтуни от около половин година. А отскоро съм и тренинг лид и се занимавам с връзката между лектори и отворените курсове в Софтуни. Ами от малък имам влечение към хардуера и всякакви електронни устройства. Но когато започнах да конструирам сам някакви простички такива, осъзнах нуждата да пиша и някакъв софтуер за тях. И също с първите няколко реда код видях голямата мощ на софтуера и как той облича не толкова полезния сам по себе си хардуер в нещо полезно, което хората могат да използват всеки ден. И общо взето това беше момента, в който се увлякох и запалих и стръстваме към софтуера определено на деля. Първият ми сблъсък с програмирането беше на езика C, тъй като той се използва основно при микроконтролерите. След което ми се наложи да пиша известно време на Pascal, може би около 2 години. И след това в Софтуни се запознах с езика C#, който определено ми допадна, тъй като е много интуитивен и нещата, които искаш да напишеш, се случват много лесно и общо взето по начина, по който си ги представяш, няма изненади. Също така, напредвайки в Microsoft света и технологиите, които са свързани с C#, виждам как компанията полага големи усилия да съкрати пътя от хрумването на идеята до нейното осъществяване и появата на проекта на бял свят. В Софтуни се записах малко на шега, по-скоро с един приятел за кураж, но в последствие, след като изкарах безплатния курс Programming Basics, ми допадна систематизирания подход на представяне на знанията и също възможността да тествам уменията си периодично. И като един самоук програмист преди това, успях със сигурност да попълня доста от дупките в моите знания, умения и значително да разширя кръгозора си в програмирането. Ами мотивираме каузата на Софтуни и възможността да споделям знанията си с много други хора, които са избрали пътя на програмирането. И също така възможността да съм част от една много иновативна и бързо развиваща се организация. Бъдещите курсисти в Софтуни бих ги посъветвал да не се отказват лесно, да не спират да учат и когато усъвършенстват една технология, да не се задоволяват с нея, да разширяват постоянно кръгозора си като програмисти, защото така ще могат да измислят гъвкави решения в различни моменти, когато това се изисква.